Като деца ние често сядахме и майсторяхме разни неща. Изрязвахме картинки и ги залепехме, за да покажем каква е нашата мечта на професия. Защо вече не го правим? Промените не се случват сами. Ако ти самият не се промениш, тогава нищо няма да се промени. Когато майка ми дойде на първия ми семинар, тя се разплака от радост от факта, че синът е открил своите крила и е отлетял от гнездото. Винаги съм искал да мога да съчетая семейството и кариерата. И точно това направих. Брилянтно е за семейство, наистина. Това е и основното предимство на LR. И тогава съвсем неочаквано този непознат се появи в живота ни и аз попитах. За какво става въпрос? Козметика. Моменталната ми реакция беше. Но как за Бога ще навляза в тази сфера? Аз съм професионален дърводелец, мебилист. Но само четвърт час по-късно отидох при него и му казах. Определено може да ми даде визитката си. Имах огромното желание да стана бизнес дама. И тогава внезапно LR се появи в живота ми. 4 години по-късно целият ми живот беше променен. Купих първия си апартамент, първата си къща, първата си кола. Животът ми напълно се преобърна. Буквално мигновено се превърнах от бедна майка в жена с добра заплата. Когато видиш отново хора след месеци или години и как биват приветствани на сцената, това те прави горд. Не може всеки да бъде милионер, но всеки може да има възможността да поеме живота в собствените си ръце при минимален риск. Също да докажа, че мога да правя неща, на които никой не вярваше, че съм способен. Директните продажби са идеалният начин за продажба на продукти с високо качество. Така изграждаме връзка с клиентите. Изключително важно е да вършиш работата си добре и да разполагаш с отлични продукти. Прекрасно е, че тези продукти са с марката Made in Germany. Качество високо ценено по цял свят. След огромния успех на нашия уред за почистване на лицето, почистващата четка, дори нашите доставчици се обадиха да ни поздравят. Казаха, вау, към това трябва да се стремим. Мога да кажа само положителни неща. Този продукт сам по себе си демонстрира колко иновативна и интересна е работата в LR. Ако един продукт не е добър, той ще изчезне сравнително бързо. Затова аз не продавам продукти. Само препоръчвам тези, които използвам самата аз. Препоръчвам това, което познавам. Това е. Начинът, по който хората днес организират свободното си време и изкарват парите си, е различен. Те го правят благодарение на качеството на продуктите и бизнес-концепцията. LR дава възможност на всеки да бъде нещо по-добро и да постигне повече. Трябва да мислим повече по начина, по който го правехме, когато бяхме деца. Тази лекота, тази наслада, с която вършим нещата, е важна и е нещо, което лесно се реализира в света на бизнеса.